Здравейте отново. Лодката е оборудвана с две антени. Отпред е антената за сонара, която е белязана. По принцип ги белязваме, понеже двете антени са различни. Отзад се намира антената на дистанционното на лодката и автопилота. Лодката се включва последния начин. Включваме лодката и включваме и дистанционното. Двете се свързват, веднага показва волтажа на батериите в дистанционното и волтажа на лодката. И изписва името на марката на GPS-а. Копчетата в ръчен режим на лодката следните: напред, назад, ляво, дясно. От тази страна имаме круиз контрол и наляво дясно можем да управляваме лодката. Ляв контейнер, дясен контейнер, копче за сонара, копче за светлини и управление за автопилота, което ще покажем в по-късен клип. Това е общо взето за събирането на лодката. Важното е да се вържат антените на правилното място и батериите на правилното място. Това е за сега.